Представяте ли си да сте родени под земята и никога да не сте виждали слънчев лъч, а да делите една стая с още 80 човека в продължение на 10 години, докато над вас бушува война? Това звучи като научна фантастика, но се случва дори и в този момент дълбоко под земята. Както ще видите от нашата нова класация ТОП 10 – тайни общества, които живеят под земята. Това видео ще ви изуми, точно както изуми и нас, докато четохме за тези тайни общности. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме IDBG. И гледайте до края, защото всеки номер ще бъде по-интересен от предишния и ще ви покажем кадри, които не сте виждали досега. Приятно гледане! Номер 10. Племето на плъховете. Пекин, столицата на Китай, е град, приютяващ над 20 милиона души. Но знаете ли, че близо 1 милион от тях живеят под земята? Става дума за така нареченото племе на плъховете. През 70-те години на 20 век Китай и Русия са в доста обтегнати отношения. Всъщност са на крачка от тотална война. Поради тази причина китайският диктатор Мао Цзедун нарежда да бъдат изградени голямо количество бункери, които да пазят пекинци от евентуални въздушни атаки. Опасността отминала след няколко десетилетия, но бункерите останали и се превърнали в дом за племето на плъховете. Жузо, както са известни в Китай, са емигранти от вътрешната част на страната, дошли в Пекин да търсят по-добър живот и препитание. Тъй като голямата част от тези мигранти са бедни, те не могат да си позволят да наемат истинска квартира. Поради тази причина те живеят именно в бункерите, като условията там са всичко друго, но не и уютни. Средно площа, която обитава един шузо, е около 9 квадратни метра. Туалетните и банята, ако изобщо има такива, са общи за всички, което значи, че около 80 човека разполагат с една туалетна. Наемите за сметка на това са доста по-ниски, отколкото тези над земята. 436 юана месечно, което са приблизително 111 лева. Смята се, че в подобни бункери живеят между 250 000 и 1 милион души, но те често пъти не могат да бъдат разпознати. Повечето хора от племето на плъховете пазят в тайна факта къде живеят, от срам и от страх. От 2015 тези жилища официално са незаконни, но само официално, защото под Пекин все още има стотици хиляди шузо, надяващи се на по-добър живот и готови на всичко само и само да сбъднат мечтите си. Е, както виждате, предстои интересна класация. Сега е моментът да се абонирате. Номер 9. Каналите на Богота. Да нямаш дом, само по себе си е ужасяващо. Много хора по света са принудени да живеят по улиците, защото са изгубили всичко. Но ако си бездомник в Колумбия, това най-вероятно значи, че някой иска да те убие. През 90-те години на 20 век, вследствие на наркотиците, алкохола и престъпността като цяло, много семейства в колумбийската столица Богота останали без дом. Това пратило на улицата близо 62 000 души, голяма част от които деца. Напливът от бездомни обаче се сторил гнусен и вреден за икономиката на някои от богатите бизнесмени и те решили да прочистят улиците. Въпросните бизнесмени наели така наречените отряди на смъртта, чиято единствена цел била една – да убиват бездомни. Масовите убийства наистина прогонили хората от улицата, но ги пратили в канализацията на Богота. Скрити под краката на обикновените граждани, бездомниците на Колумбия живеят сред плъхове, болести и всякакви нечистотии. Но дори и там те не са в безопасност. Отрядите на смъртта и полицията правят всичко възможно да избият колкото се може повече хора от каналите. Преди няколко години при една спецакция, пазителите на реда с огромни кавички изсипаха десетки литри бензин в една шахта и след това драснаха клечката. Резултатът беше 22 изгоряли живи деца. Всяка година подобни акции убиват средно по 345 бездомници, огромната част от които са малолетни. Много фондации се опитват да помогнат на изгубените деца на Колумбия, както ги наричат, но бъдещето им изглежда всичко друго, но не и светло. Е, ако мислите, че повече хора трябва да знаят за това, споделете видеото. Така, освен че ще помогнете на канала, ще разпространите важна и интересна информация. Благодарим ви! Номер 8. Каналите на Букурещ. Точно така, Букурещ.
съседна Румъния. Под столицата на северната ни съседка има един огромен град с население, никой не знае колко точно, но се предполага, че е между 20 и 50 хиляди души. Как е възможно това в държава членка на Европейския съюз и то през 2021 година? Всичко започнало с падането на комунистическия режим в Румъния през 1989 година. Тогава много сиропиталища били закрити, а децата оставени да се оправят както могат. Голяма част от сирачетата избрали за свой дом каналите на Букурещ и основали там нещо като свое тайно общество. Годините минавали, а някогашните деца станали възрастни, които на свой ред имали свои деца, родени и израснали в каналите. Всяко общество има нужда от лидер, а в случая с сираците на Букурещ, това е Брус Ли. И не си представяйте китайския майстор на бойни изкуства, а румънски ром с вериги на ръцете и свирепи кучета. Въпросният Брус Ли е човекът, който решава дали някой може да живее в каналите, дали друг ще бъде изгонен. Той е полиция, кмет и съд. Също така и единствен наркодилър. Почти всеки един жител на каналите е наркозависим, а огромна част от хората там са хив позитивни. Правени са опити да се осигури истински дом за обитателите на подземния град, но парадоксално те самите предпочитат да живеят долу. Колкото пъти румънската полиция зазидва някой от тайните входове, толкова пъти хората от каналите правят нов. Какво е бъдещето за скрития град? Не е ясно, но вероятно няма да е розово. Хората там нямат друг дом и никога не са имали такъв. Те са били деца, които вече имат свои деца, а те един ден ще имат свои деца и така цикълът е безкраен. Затова следващият път, когато отидете на екскурзия в Букурещ, не си хвърляйте буклуците в шахтите. Това вероятно е нечий дом. Номер 7. Хората къртици. Не само в Европейския съюз има подобни подземни градове. Страната на неограничените възможности не дава много възможности на най-бедните. Нью-Йорк е най-големият и богат град на САЩ, а Манхатън е най-скъпата част на този град. Въпреки това, под краката на нью-йоркчани има един друг свят. През 1980 година един от тунелите на метрото бил изоставен, а това привлякло десетки хиляди бездомни хора, които се заселили в 4-километровата отсечка. Те изградили истинско общество със свои правила, обичаи и норми на поведение. 10 години по-късно обаче хората къртици, както ги наричат, изгубили и този дом, защото тунелът отново бил пуснат в експлоатация. Но не всички избягали. Някои се заселили в сервизните шахти и канализацията на метрото. Те си прокарали ток, свързвайки се към градската мрежа, донесли си мебели, боядисали стените, с две думи направили дом. А защо тези хора не изберат приют за бездомни? По техните собствени думи, в тунелите е по-чисто, по-топло и по-безопасно. Смятай. Оказва се, че голяма част от приютите в Нью-Йорк приличат повече на затвори. Охраната те обискира редовно, други бездомници крадат и малкото, което имаш, хигиена де-факто липсва, а насилието е ежедневие. И именно това накарало хората къртици да изберат тунелите пред държавните учреждения. Един от най-големите проблеми обаче бил прегряването. Тръбите на парното, минаващи под града, вдигали температурата на места до плюс 40 градуса по Целзий, че и нагоре. Вследствие на това имало много загинали от дехидратация и задушаване. Като цяло обаче, обществото на Долен Нью-Йорк, както го наричат, обича своя дом. Те може и да нямат кабелна, интернет и дори течаща вода, но имат безопасност и покрив над главата. Карате да се замислиш за важните неща, нали? Номер 6. Кубър Пиди. За разлика от повечето подземни общества в класацията, тези хора живеят там напълно легално. Това е Кубър Пиди, известен още като единственият подземен град на света. Той се намира на едно горещо и прашно място, пълно с отровни гадини. Австралия. Градът всъщност е създаден от миньоните, работещи в мината за опали, а е под земята не само защото хората така са свикнали. Проблемът с района, в който е Кубър Пиди, е основно жегата. През лятото температурите в местността достигат от 45 до 52 градуса по Целзий. През зимата пък е супер студено. За да се отърват от жега и студ, жителите решили да слязат под земята, където температурата целогодишно е 22 градуса.
Имайки предвид, че всички живущи са миньори, прекопаването на подземните жилища не е било трудно и се е получило много добре. Освен жизнени пространства, Кубър Пиди разполага и с подземен участък, подземен бар и дори подземна църква с страхотна архитектура. Ежедневието в града обаче е странно. Децата, например, се връщат от училище, свършват си домашните и си играят, като се учат да копаят в скалата. Това се смята за много важно умение, тъй като когато пораснат, тези деца ще трябва да издълбаят дом за своите семейства. Има и плюсове, разбира се. Трябва ти нова спалня или детска стая? Няма проблем. Хващай кирката, пускай картача и за около месец си разширил жилището с поне 40 квадрата. Е, както видяхте, под земята може да се живее и добре. А вие бихте ли се заселили в подобен тип подземен град? Или гледката на синьото небе и зелените дървета ще ви липсва прекалено много? Споделете ни в коментарите. Номер 5. Град на тъмнината. В продължение на 12 години това тайно общество живее невидимо за всички под града на светлината Лас-Вегас, докато едно убийство не става причина за разкриване на тяхното съществуване. В световната столица на хазарта има изградена голяма мрежа от канали, чиято цел е да отводняват града по време на февруарския дъждовен период. През останалите месеци в годината гигантските тръби са щогоде сухи и това примамило близо 300 души да ги окупират като свой нов дом. Подземната общност на Лас-Вегас била изградена основно от хора, страдащи от някакво психическо заболяване или имащи физически дефект. Тези отритнати от обществото мъже и жени успяли да запазят съществуването си в тайна от горния свят в продължение на 12 години от 1990 до 2002. Но тогава извъргът на име Тими Ти Джей Уебър извършил двойно убийство, отнемайки живота на гаджето си и нейния син и изнасилвайки дъщеря й. Превърнал се в най-издирвания човек в Америка, Ти Джей някак успял да се скри от полицията. Но след мащабно издирване станало ясно, че убиецът се укрива именно в отводнителните канали под Лас-Вегас. Тими бил заловен, а тайната на каналните хора била разкрита. Вследствие на това, двама журналисти, Джошуа Елис и Матю О'Брайан, изследвали тунелите и се запознали отблизо с техните обитатели. О'Брайан разказва как на няколко пъти е бил заплашван с пистолет от някои от живущите, а в друг случай му е било показано как да прави метамфетамини с подръчни средства. Е, обещахме ви, че тази класация ще е интересна, нали? Както виждате, спазваме обещанието си, но това не е всичко. Гледайте до края. Номер 4. Каналите на Москва. Под улиците на Русия има няколко подземни градове и общества. И в тази класация ще ви разкажем за най-интересните и шокиращи от тях. И когато казвам шокиращи, не използвам тази дума случайно. През първите 9 месеца на 2015-та икономическата криза е причината цената на руския петрол да се срине, вследствие на което около 2,3 милиона руснаци губят всичките си спестявания. Някои от тях губят и домовете си и са принудени да напуснат градовете си в търсене на начин да оцелеят. Огромна част от обеднелите хора се отправя към столицата Москва. Но това, че градът е богат, не значи, че е склонен да раздава богатството си. В резултат на това, по улиците на Москва се появяват 100 000 бездомници от цяла Русия, а ако Москва е известна с нещо, то това е кучият студ. Хората без покрив над главите си са замръзвали до смърт и били принудени да намерят топло и изолирано място далеч от ударите на полицията. Както се досещате, това били каналите. Голяма част от новите обитатели на подземна Москва били сираци. Момчета и момичета на възраст между 7 и 16 години. За съжаление, животът в каналите е тежък. Храната не стига, престъпността е навсякъде, наркотиците и проституцията са нормални неща, а и винаги има шанс да прегрееш заради тръбите, до които си принуден да спиш. А защо тези сираци са решили да живеят на подобно кошмарно място? Те просто са избягали от държавните приюти и твърдят, че в каналите на Москва е къде-къде по-добре. Въпреки, че съществуването на този подземен град е документиран от репортаж на Sky News, руското правителство отрича проблема, за да избегне уронване на престижа. А както знаем, когато отричаш даден проблем, е абсолютно невъзможно да го разрешиш. Номер 3. Сирийските тунели.
Вече 10 години Сирия е жертва на брутална гражданска война, в която няма правила, морал или грижа за невинното цивилно население. А както във всяка друга война, най-много страдат именно тези без оръжие в ръцете. За този номер от класацията не намерихме много видеоматериали, поради простата причина, че Сирия е в медийно затъмнение. Никой не иска да се знае какви зверства се извършват в страната, но информацията все пак стига до нас, благодарение на емигрантите, успяли да спасят живота си в чужбина. Именно от интервюта с такива хора става ясно, че в много от сирийските градове населението живее основно под земята. Причината за това са бомбардировките и наказателните отряди, които избиват цивилни, за да всяват страх и да налагат подчинение. По тази причина в почти всеки сирийски дом има прокопан бункер, в който семействата прекарват по 20 часа на денонощие. В по-големите градове има обществени бункери, но в тях условията са ужасяващи. Има свидетелства, че над 80 човека живеят в пространство с площ 150 квадратни метра. Досещате се какво означава това. Непоносима жега и смрад, зарази и сблъсъци, а за отмора и дума не може да става. Мястото е толкова малко, а хората толкова много, че спането става като си прав и се опираш на стената или на някой от другите живущи. Заради дъхът на толкова много хора, по стените и таваните се натрупва влага, която предизвиква появата на мухъл и плесен, а това води до различни белодробни инфекции и провокира алергични реакции. Ток, вода и канализация няма, а хората в бункерите се шегуват, че поне не се налага да им копаят гробове. Те вече живеят в такива. Как да не избягаш? Номер 2. Града на мигрантите. В класацията ни топ 10 тайни стаи, открити случайно, говорим и за този град, но нямаше как да не го включим в тази класация, защото тя нямаше да бъде пълна. Както стана ясно до сега, големите градове привличат мигранти, търсещи по-добър живот. И тъй като Москва определено е голям град, тя привлича множество хора, основно от бившите съветски републики. През 2011 година руската полиция започва акция срещу нелегалното имигрантство на територията на столицата. И именно по време на тази акция е разкрит този подземен град. Той бил дом на около 200 човека и се намирал под сградата на стара фабрика. Жителите на града всъщност имали нелегален бизнес за производство на дрехи, безопасни игли, кърфици и други подобни дреболии. Те ги продавали на цени много по-ниски от обичайните, но определено не забогатяли от тази търговия. Работниците в подземния град били малко по-добре от роби. Надниците им били нищожни, а собственикът на цялото предприятие бил иззел паспортите им и те не можели да напуснат не само Русия, но дори и Москва. Въпреки тези условия, хората успявали да си направят живота малко по-поносим. Те си спретнали под земята магазин за стоки от първа необходимост, обособили едно от помещенията за кино и дори си основали малко казино. Е, слава богу, нелегалният подземен град бил разкрит и разтурен, а собственикът на цялото нещо арестуван. Но сега е ред на една последна история, която наистина звучи нереално, но е абсолютна истина, така че гледайте. Номер 1. Сектата. Представяте ли си да се родите и израснете на място, където никога не е падал слънчев лъч и да нямате и право да го напуснете? Звучи като сюжет на постапокалиптичен филм, но е абсолютна реалност. През 2012-та руската полиция разследвала убийството на висш ислямски духовник в град Казан, когато било направено изумително разкритие. Под стара сграда било открито подземие, издълбано на 8 етажа надолу в земята. В него живеели около 70 човека, като 27 от тях били деца. Деца, които никога не са напускали това подземие. Каква е историята? През 60-те години на миналия век, основателя на подземната общност Файзрахман Сатаров видял искра, хвърлена от колелата на автобус. Незнайно защо, той приел това за знак от Аллах и решил да основе секта, която да живее напълно изолирана от светския живот. Сатаров нарекал последователите си муамини, което се превежда като вярващи. Те прокопали подземията и в продължение на повече от десетилетия живяли в тях, без да имат право да ги напускат. В убежището на муамините нямало нито ток, нито течаща вода, нито дори вентилация. Въпреки това сектата не само оцелявала, но се и увеличавала. Родили се деца, които не познавали друг свят, освен подземния, и никога не били виждали слънчева светлина.
Едва на 5 човека от общността било позволено да излизат, за да търгуват на близкия пазар и да купуват провизии за сектата. Крайна сметка, след като подземието било разкрито, хората били извадени, а на ръководителите и родителите били повдигнати обвинения в тормоз над деца. Окей, кажете сега, как тази история да не е номер едно? Изборът на Бухльо – отчелникът. В изборът на Бухльо решихме да ви разкажем за един човек, който внезапно изчезнал и след това се появил сякаш от мъртвите. Рикардас Пуисас бил 35 годишен мъж, който на 26 септември 2015 просто се изпарява яко дим. Той не се появявал нито на работа, нито в близкия бар, където имал приятели, нито се обаждал на роднините си. След 2 години издирване, и то безуспешно, полицията решила, че Пуисас е мъртъв и го обявили официално за такъв. Един мъж дори бил арестуван по подозрение, че именно той е убил Рикардас Пуисас, но след това бил освободен заради липса на доказателства. И изведнъж, през 2020-та, във Фейсбук се появила снимка на мъжа и негов профил с неговото име. Това накарало полицията да поднови търсенето. Те получили множество свидетелства от най-различни хора, които твърдяли, че са видяли изчезналия мъж в близката гора, съвсем близко до града, от който е изчезнал. Е, разследването в гората довело до откриването на Рикардас Пуисас. Оказва се, че той е бил жертва на вероятно изнудване или е станал свидетел на някакво престъпление. Поради тази причина решил да избяга и да живее като отчелник завинаги. Всъщност Пуисас си изкопал нещо като паланка, т.е. изкопал е част от пръста на един хълм и се е заселил вътре, в него, малко като хобит. Имал си едно входче с навещче, ловувал е в гората, тайно е ходил до някакви бензиностанции да си купува най-различни провизии. И наистина неговата история за мен е много интересна. И се замислих, има ли по света и други такива отчелници и на вас би ли ви било интересно да гледате подобна класация? Ако искате да направим един ресърч и да подготвим такава класация за вас, пишете долу в коментарите хаштаг отчелник. Ето тук можете да се абонирате. Ето тук може да гледате някое друго интересно видео. А тук може да си купите от нашите книги и нашия мърч. Това е Християна. Това е Ивайло. Алекс монтира. Ние сме IDBG и не забравяйте. Яко е да знаеш. Тъпо е да си тъп.